Само един въпрос имаме от Мартин Янчев от организация МММ в София. Вижте, длъжностни лица трябва да дадете отговор. Не, не обичам. Вас не ви обичам специално. Да. Ето, служителите на община Бургас. Виждаме. Гласувайте за ГЕРБ. Здравейте, приятели. Правим дубъл на репортажа на BTV и БНТ, това, което те няма да покажат. Здравейте! Разкажете за проблема, който съществува в този район. С бездомните кучета, какво сте наблюдавали, какво сте сигнализирали и каква е била ответната реакция от институциите? Проблема съществува от доста време, но явно повече данни за него има от януари месец. Иначе проблема съществува от години. Нощно време блудници обикалят и Славейков, и Зорница, и Изгрев. Сега за към центъра нямаме данни, да, но за тук със сигурност години наред това е тормоз. И тъй като през януари имахме случай на убито животно пред блока, където ги храня, подадохме сигнал към управителката на приюта в приюта за кучетата в Бургас. Общинския приют. Точно така, общинския приют. И тогава отговора беше, че кучета през деня няма, а ловци нощна смяна няма. Тоест не може да се засекат. Ще изпратят екип да огледат през деня, но той де-факто е безполезен, защото е само отчитане на някаква дейност, тъй като кучета ние през деня не виждаме. Реални резултати от действията на институциите тогава, вече трети месец така, има ли? От тогава няма никакви резултати. Ето, убийствата продължават. Първо се твърдеше, че няма глутници изобщо из Бургас, но ето, че имаме запис и глутницата се вижда много добре. Глутницата съм я виждала аз два пъти и то в момент, в който убива животни. Така че наброява 7-8 кучета. Тук са заснети 6 големи. Да. Движат се нощно време, след 1:30, явно до 4:30, 5:30. Виждали са ги и към 6 часа тук в района също. Аз ги виждам към... Значи същата вечер, когато са заснети, аз също ги видях, чух ги. То първо ги чувам и след това веднага изкачам, за да видя какво става. 4:35 бяха в Зорница, 11-ти блок там. Тук в колко часа са минали? 4:48. 4:50. Значи по-късно са минали. 4:45 са били от другата страна на подлеза Зорница. Излизали са от подлеза онзи ден. В 7:45 са били около спирките на транспортна, близо до Калфон, Славейков. Значи се връщат най-вероятно вече на тази. А всяка сутрин между 4:00 и 4:30 са 3-4 блок Изгрев. Там слиза една госпожа сам сама, да ги гони и така ще да се пази подкрепа. Знаете ли, виждали ли сте от агресия от тези кучета? Да, спрямо мен има агресия. Когато се намесих да спася първото, което убиха през януари месец, кучетата се завъртяха, върху мен се всички се настройха. Просто обрадиха ме. Това е доста неприятно. Аз колкото и да не се страхувам. Да, колкото и да не се страхувам. Все пак просто аз намесих се и искайки да ги разделя от котката, но убиха го. Успяха да го убият пред вас, така ли? Да, убиха го. То всичко става много бързо, да ви кажа. Просто хващат го, Хватят го няколко пъти, просто го убиват за секунди. И другия път, който видях, е на съсед, който беше с момиченцето си, дъщеричката. Късно се прибираха, към 1:30, може би някъде беше, когато нападнаха него. Детето беше в пълен шок, крещеше, плачеше после, просто беше много неприятна ситуация, да. Естествено, бащата реагира много бързо да ги разгони, но може би ако беше с майката, нямаше да е толкова спокойно. Нямаше всичко. Да има толкова късно, да. Да, точно така. Възможно е да са агресивни към хора, но никой не се е срещал с тях. Но не трябва да чакаме да се случи, ние за това го правим. Няма смисъл да по-сфактум. Вие казахте, че сте сигнализирали до институции. Да. Какво се случи?
След като сигнализирахме... Можете подробно лично, да разкажете. Да, на господин кмета Димитър Николов, той веднага, още на следващия ден прати екип на екология, дойдоха трима инспектори. Хората увериха, че те през деня ходят по тези обекти, но са много. 300-400 обекта са. Няма как да разберат на кого са тези кучета и да ги заловят, било то едно по едно или всичките 6 наведнъж. Това беше едното. Другото беше, където предложиха на нас гражданите да си съберем групичка доброволци, да ходим, да ги търсим, да ги ловим, защото те нямат възможност. Приюта не работи през нощта, не работи събота и неделя, те също не работят. Да, точно така. Но дори в добрия случай каза, ако има екип на общинския приют, дори да успее да залови куче, те са двама души с един микробус, имат една пушка, имат една опойваща стрела, което означава, че ще бъде хванато едно единствено куче. Останалите пет остават. Чакаме ги на следващата вечер. Но и това може да стане. Няма кой да го направи през нощта. Да. Друго какво каза, по програма, по принцип, кучетата е хубаво да се приберат, никой не иска насилие, никой не иска да ги убива, да се приберат, да се кастрират, след 14 дни, ако няма осиновител за тях, пак да се пуснат. Също така каза инспектора, че всеки отрича, когато са ходили там по обекти, казват, тези кучета, хората казват, не знаем на кой са, ние само ги храним. Само ги храним и така. Но те до тогава не разполагаха с снимки. От 16 март тази година те вече разполагат с материал, където може да се види, че това са кучетата, тези ли са, там ли живеят и така. Но помощ от там никаква. Аз съм звъняла вчера на господин Андреев, звъняла съм на други хора, които казват, ние защо не знаем нищо. Вие нямате подадено черно на бяло. Колко пъти? Госпожата от януари, аз от 16 март, какво трябва до окръжна прокуратура ли? Докъде? Защо са сложни? Вие сте сигнализирали устно по телефона и са идвали на място. Да. Кучетата ги има, минават по един и същи маршрут. Граждани сами слизат, кой по пижама, кой си оставя леглото си место, за да може да слезе долу пред бока да ги изгони. Това е. Чуват ги отзад в градинката, са всяка сутрин ги чуват, гонят животни. Те крещат, те започват да крещат. Да, има плячка, значи. Което, има. Това означава, че са намерили вече животно, което преследва. Може да скочат на човек, може да скочат на дете, може да скочат на всеки. Просто аз не съм ги срещала лично. Аз отварям рано, може утре да ме чакат тук отпред, както и бяха отпред. Но преди да отворя магазина. Колежката отсреща отваря в 5 часа. Значи и там може да отидат, те може да отидат навсякъде. Това е техния маршрут, това е тях, това е през тунела, в парка и обратно. Ако през подне заминават. Човек така ли няма да има решение? Няма, да. Или просто заради котки не желаят да намерят решение на проблема? Ние сме далеч от мисълта, да бъдем нахапани. Да, че някой ще се заинтересува за котките. Ние знаем, че хората не обичат котки. Ние сами се грижим за тях и ги обгрижваме. Обаче става опасно и за хора. Това е. Целта на това е да привлече вниманието на институциите, евентуално на граждански организации, които са много в града, знаем, че са много, събират пари за лечение. Да, или частни приюти. Да, точно така. Някой да помогне с частен приют. Ще имат микробуси. В този момент никой не обърна внимание на множеството разпространени по Фейсбук споделяния. Нито една от тези граждански организации, което е потресаващо също. Нашата организация МИМ ще се вземе, бъдете сигурен. Да. Вие какво знаете за този проблем? Не, аз всъщност не съм запозната. По видеото видях, че това са агресивни кучета. Вие живеете наблизо? Аз живея тук, да. Притеснявате ли са от тези? Притеснявам се, да. Вечер се прибирам от работа и все пак страшно е наистина. Те са глутница и всеки се страхува по този начин да... Разбирам го напълно. Да. Нещо имате ли друго да кажете или... Искам решение. Ние това е просто психически тормоз прямо нас и физически прямо животните, които изобщо нямат никаква вина. Ами, това беше, приятели. Проблемът е, че се дават едни милиони за приюти, а в тези приюти няма места, няма и квалифицирани работници, които да изпълнят законовите разпоредби съгласно европейското законодателство, да се създадат достатъчно места в приютите, да се работи по програмата Кастрира и пусни, която всъщност е добра програма, но в нашата държава не се работи добре по нея, защото
поне трябва да се създадат специални къщички в междубоковите пространства с цел социализиране на тези животни, а не както е в момента, те се събират на глутници. Това е само козметично решение на проблема с къщичките. Да, да кажи, че. Понеже говориш за къщички, поставени на обществени места. Да. Доколкото знам, има такъв проект, той ще бъде въведен, ще бъдат поставени къщички от общината на обществени места. Но за мен това е козметично решение на проблема. Все едно да ти се повреди двигателя на колата и ти да я заведеш за ремонт, за козметичен ремонт, а не колата ще продължи да не върви. Да, да. Това е... Къщичките са безмислени. Трябва да се работи за много по друг начин за разрешаването на този проблем. Трябва да се намерят повече места в приютите. Трябва парите, които се отпускат по програма, да се разходват точно по предназначение. И институциите да вършат работа. Да, също така. Самото кастриране на заловените животни трябва да се провежда действително по медицинските изисквания, без пестени на медицински материали. Да. И по това имам какво да кажа, но може би ще е тема на друг разговор. Да, ще го направим, ще направим отделно. Да, ще направим предаване отделно за това нещо. Да. Ами, проблемът в Бургас остава. При малко имаше репортаж на националните телевизии, които всъщност бяха извикали представители на общината, които според мен просто избърсаха задните части на общинските служители, които са освоили едни милиони за приюти. Проблемите с бездомните глутници, кучета, които избиват животни, нападат хора, стои и никой не го решава. От януари месец е сигнализирано многократно, но резултат няма. Хората идват, казват, ние нищо не можем да направим, стръгват. Еми като не могат нищо да направят, да се хванат да работят в метро на касата. Това за работа е, се иска хора, които обичат животните, хора, които обичат работата си и искат да има резултати от тази работа. Това беше, приятели. Продължаваме да следим случая и ще го следим до решаването му с успешен край. Само един въпрос имаме от Мартин Янчев от организация МММ в София. Ами добре, нека натъкмо да видим. Аз съм обществено място и вас ще запиша, ако трябва. Моля, без разрешение. Как без разрешение? Вие сме на обществено място, да не е ваше частно място. Господине, кажете защо са приютите припълнени? Кажете защо са припълнени приютите и защо не държите контрол за гражданите, които имат собственост върху кучета. Да, да, кажете. И до кога се спре това поголовно изхвърляне на кучета? Защо не проверявате гражданите дали се регистрират, дали се плащат данъци върху кучетата? Защото това е причината за изхвърлянето на кучетата. Това е въпросът от Мартин Янчев от МИМ. Янчев от МИМ. Кое не звучи несериозно? Кое? Защо не си вършите работа? За кое да обичам? Аз съм на обществено място. Ние сме на обществено. Еми, точно ще бъдете записвани като обществени личности. Вие сте длъжностни лица, трябва да дадете отговор. Не, не обичам. Вас не ви обичам специално. Няма нужда. Ето, служителите на община Бургас. Виждане. Гласувайте за ГЕРБ. Ето това са служителите на кмета.